17 юли е денят, в който се тачи паметта и се припомня делото на света великомъченица Марина. В дните около нейния празник народът отбелязва така наречените горещници. Та Марина е живяла през 3 век, била дъщеря на езическия жрец в Антиохия и като такава отрано била възпитана в идолопоклонничество. Но Господ Бог по своята милост и дал да узнае истината. Римското правителство жестоко преследвало християните. За да се спасят, много от преследваните се криели в пустините и планините. Но мнозина били и тези, които оставали в градовете и като вземали вид на просеци, стараяли се да проповядват и разпространяват Словото Божие. От един такъв християнин, 12-годишната Марина, за пръв път чула за Господа Исус Христос. Сърцето й се изпълнило с любов към Спасителя. Тя не се бояла открито да изрича и проповядва името му, макар и да знаела, че може да бъде подложена на гонение. Пръв нейн гонител станал родният ѝ баща. Скоро Марина била подложена на нечувани изтезания и осъдена на смърт от управителя на източните провинции Олимври. Твоята агница, Исусе, Марина, зове с висок глас. Тебе, жениху мой, обичам. И тебе, като търся, страдая. И се съразпъвам. И се съпогребвам с Твоето кръщение и страдам заради Тебе, за да живея с Тебе. Но като жертва непорочна приемима с любов, пожертвала се за Тебе. С нейните молитви, като милостив, спаси нашите души. Житието на великомъченица Марина разказва, че в предсмъртния си час светицата се удостоила да види самия Христос, който я призовал към вечния покой. Здравейте, уважаеми зрители! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви запознахме с мъченическия живот на света Марина. В следващите минути предстои да се докоснем и до традициите, изпълнявани от нашия народ в трите дни на горещници. Останете с Да сме живи, да сме здрави и в следващите минути! Кой не уважава традициите, особено празничните? Обещавам, че днес ще ви разкажа всичко за обичаите, ритуалите и вярванията, свързани с горещници. Но нека първо да чуем една хубава народна песен, която да послужи за разтуха в тези горещи юлски дни. Шамине, одеш
Вече няколко пъти обявих, че днес ще говорим за горешниците. Но какво представляват те? Това са онези три дни, точно в средата на юли, които се смятат за най-топлите дни от цялата година. Тук, за да съм ви максимално полезна, трябва да уточня датите и имената на всеки от тези дни. Първият, 15 юли, е Чурута. Вторият, 16 юли, е Пърлига. А третият, 17 юли, носи името Марина Огнена. Характерното и за трите дни на горешници е, че трябва да се спазва забраната да не се работи нито полска, нито домашна работа. Иначе ще тегне заплахата от градушки, които ще засипят посевите. Не е лошо да имате това предвид и да поотложите работата. И без това е твърде горещо. Народните представи горешници се свързват с огъня. От край време българите вярват в силата на огъня. Затова в немалка част от българските обреди присъства именно той. И така, какво се случва с огъня в дните на горешници? В първия ден от тридневния празник хората угасвали огъня във всички къщи. На третия ден на Марина Огнена, насред хорището, двама братя-близнаци
палели огън чрез триене на липови кулци. Наричали новият огън жив. Всички отнасяли от него в домовете си и вярвали, че той може да лекува всички болести на света. Дано да е така! Традиции, горешници се свързват не само с огнени ритуали. Може би за вас ще до някъде изненада, но факт е, че в тези три дни се правят и обичаи, свързани с водата. Например, в някои краища на страната на горешници се извършва ритуално къпане не само на болни, но и на здрави хора в лековити води. А България е благословена точно с такива минерални извори. Станала тяна тяноле зарана
рано. В неделя та сегла вата. Десетки са дните от българския празничен календар, на които се извършва ритуално гадаене за времето. Точно това се случва и в дните на горешниците. Тук различното е, че се правят прогнози за времето само през януари, февруари и март. Правилото е – всеки ден от горешници отговаря на един от споменатите вече месеци. Запали ни въпрос е свързан с името на месец Юли. Хайде да видим дали знаете отговора. Юли е седмият месец от годината според Григорианския календар. На името на кой римски политик е кръстен месецът? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юли.
Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор, World Folk, ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Да сме живи, да сме здрави, продължава. Припомням, днес говорим за горешниците и традициите, свързани с тях. Това, което имам да ви кажа още е, че на горешници празнуват и занаятчиите. И тук следва уточнението. Само тези, които боравят с огън. Ковачи, железари, калайджии, медникари и гранчари. Стопанките им правят пити, мажат ги с мед и ги раздават по комшиите. Ритуалът се изпълнява с пожелания за спорна работа на майсторите и късмет. Финала сме. Почти. Разполагаме с още някоя и друга минута, колкото да подсетя именниците, че трябва да почерпят. Сега, да слушат внимателно точно те. На първия ден от горешниците, 15 юли, именници са Владо, Влада и Владимир. На 16 юли, имен ден празнуват Юлия, Юлиан, Юлиана.
християнската религия на 17 юли се почита света Марина, затова на този ден имен ден имат Марина и Марин. Целият екип на Да сме живи, да сме здрави пожелава на всички вас здраве. Завършваме с песен за вас. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави може да гледате на 20 юли, когато е Илин ден.